този епизод ще видите Цеца, Жоро, Сашо, Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Привет, драги загражденци! Намираме се некъде да е, а в село Загражден. И това съм аз, Каланчета Тлату. Ту е българин. Така, айде, Цеци, ела с мене. Това е оригиналната щаб-квартира на Загражден Филмфест. Тук се случва цялото шмъркато, всичките оргии тук ги правиме. Имигранта тук го не... Покажи имигранта, бе! Това е Жоро Русев. Жоро Русев беше с нас в Созопол. И просто си няма друга работа, момчета. И идва с нас наляво надясно. Но това може и да сте вие. Ако решите да последвате канала на Загражден Филмфест и да цъкнете камбанката, знаете как става, няма ви обяснявам. Не ви поръчвам. Как е, бе? Вчера. Да, направи едно кръгче, ще правиме влог. Какво? Правиме влог, едно кръгче да направим. Ти? Да. Добре. Благодаря ти. Сигурен ще да снимам? А? Сигурен ще да снимам? Това е на свободна. Напреда ли със скорост? Забравих. Абе, не напреда ми каза. Тук забравих да пусна звука, но в общи линии подготвяме кетеринг за партито, което организираме вечерта. Добре дошли от кухнята на Каланчета Тлату и днес ще ви покажем една традиционна турска халва. Както виждате, халвата реално е баклава. Давай. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam. Избрали сме само най-висококачествените продукти за нашите гости, като тези салами, вегански шунки, биокраставици от градината на баба и тези пастици от Митко Златанов, който ми ги подари. Значи, точно така. Според мен става голяма дължица е да се Ще маша. Na mene nisi, baš me briga to što đavo ti si, ma da li si neveran, proverit ću ja, da li ženska srca lomiš kao 1-2. Мама, слушай, бе. Кое е това, бе? Не мога да слушай, бе. Може да се окача, бе. Междувременно, това е нашата бирария, която се вижда вляво на кадър, която реално няма наливна бира, просто един човек направи един графит, нарисува и го написа, че е бирария, тогава е бирария.
Това е една църква, която е нова. Ето, това е... Чакайте да видите, хора. Хоп, това е знака на бирарията. Тук читалище Христо Ботев. Аз съм реалист, да мисля, че гласа от бараба не стане вокалист. Като вижда някой малък натъган, знам го си мисли. Представяш си, че беше различен малкия Борис. Оттам започва, пушаваш, това е почва. Посягаш там ли точно и ще те пренасочват. И ще те плаша с мутри, които режат кутри. И за някакви дребни къси продават. Не само Бог ме не плаши. Непобедим дух Миямото Мусаши. Сузи от врагове пиеме в нашите чаши. Мразя съм от того като Six Nine Текаши. Няма какво да стане, само Бог ме не плаши. Тропът ме в нета, на живо симка може ли? Може бе, разбира се, не се... Вълнения? Преди... На те вълненията минаха след втората бира.